привет! Днес ще ви взема с мен, за да отидем да напазаруваме някакви неща за вкъщи, включително перилни почистващи препарати и някакви неща за хапване. Но преди това отивам на маникюр, защото ногтите ми пораснаха и е време да сменим розовият цвят. Така че ще ви покажа какво съм си избрала да ми направя маникюристката. И след това отиваме да пазаруваме. Часът е 4:10, петък, 12 юли, така че ще видите. Останете до края на видеото и натиснете палчето, ако това видео ви е харесало. Така, кака ви Калинка, вече с нов маникюр и първата изпирка е DM, който е там зад мен. В бизнес парка, обаче ще отида с колата, за да паркирам на сянка, защото тук в момента не се живее. Пуснала съм климатика, но му трябва време докато охлади. Елате с мен да видите какво ще купим от DM. Така, видяхте какво си напазарувах от DM. Може би след като се прибера ще ви направя едно ревю, защо съм се спряла на тези препарати. Като цяло в DM цените са доста по-ниски, отколкото примерно в Фантастико, който е така доста голям магазин, но там има адски голяма надценка. Ще ви покажа след малко, като пазарувам кисело прясно мляко. Горе-долу имам представа какви бяха цените в Фантастико преди седмица-две. За да видите разликата и защо аз пазарувам от големите магазини. Другото, което е, че водата ни свърши и понеже имам изключително много бутилки, но пък нямаме време да отидем за вода, сега ще взема няколко бутилки, 3-4 бутилки, 10 литрови, за да може да закрепим положението, докато отидем за вода на халите, което най-вероятно ще бъде утре вечерта. Просто утре го дават отново изключително горещо време, много, много високи температури, така че трябва да сме добре хидратирани, а това става най-добре с чиста водичка. Отиваме сега към метро, за да ви покажа какво ще купим оттам за вкъщи. Така, паркирах на паркинга на метро. Имам си списък, по който трябва да пазарувам. Така че после ще ви покажа какво ще си купя. Вода, кисело, прясно мляко, сирене, фанта за майстор Миро. Защото утре трябва да дойде да слагат нещо по къщата. И да, и някакви други неща. Кафе, защото Миро пие много кафе. Да знаете, ако идва при вас, задължително да има кафе. Този човек живее само на кафе. Така, аз съм отново на обекта. Строителния. Не ви снимах в метро, защото не мога да снимам на обществени места, не знам. Срамувам се, може би. Сега ще ви покажа какво съм си купила. Купувам по повече, защото излезе по-изгодно. Така ли се изяжда, изпива. И така като е пълен хладилника, не изпитваме нужда да ходим до магазина, което също е в плюс. Та, сега отиваме в багажника да ви покажа какво има там. Така. Колата е изключително мръсна. То няма как просто. Така, тук имам пълнителчета на течен сапун. Това е по-изгодния вариант, след като сте си купили помпичката. Купих една, защото, както знаете, имаме нови мивки или все още не знаете. По-изгодно е да се купи пълнителче и да се напълни, защото едно пълнителче става за две помпички. Купих стек прясно мляко, Верея,
Пием го във Фантастико, цената му е над 6 лева бутилката, докато в Метро тази бутилка излезе на 4,80. Така че може да си направите сметката. Водата. 6 броя вода на 3,63, защото са 6 броя. Иначе ако беше по-малко, щеше да е по-скъпо, но като цяло това е. Сам разбито е на 1,80 бутилката. И сега виждам, че съм се прецакала. Съм си купила безалкохолна напитка, но все тая. Хляб за Миро. И тук имам препарат за пот, който е концентрат на Аро. Не са им лоши нещата, вършат работа. Този даже мирише и приятно, защото го пробвах в по-малката разфасовка. Усетих му аромата. Така, сега ще сваля торбите и ще ви покажа какво друго има. Сега ще сваля торбите и ще ви покажа какво друго има в тях. Той има сирене, някакви ядки взех, шоколад и да, някакви такива работи. Така, както видяхте, внесох торбите. Сега обръщам, за да разпаковаме заедно с вас. Така, както казахме, хляб за майстор Миро. Тук съм взела някакви бризини, съответно с лимец и хималайска сол. Тя е изключително важна. И гризини с осам. Видях ето този шоколад на Линд, който е с мус, 70% какао. Смятам да го опитам. 150 грама е и цената му беше някъде около 7,90. Така, взех сирене Дунавия, защото, не знам, изявих такова желание. Както и едно свежо сирене. Много ми се яде прясно сирене. Не знам защо съм си въобразила, че като доматите зреят, трябва да има прясно сирене. Това си ми остана в главата от едно време и не знам, може и да, аз да не съм в час, може и да съм си в час. Който гледа овце или крави, да напише отдолу вярно ли е. Така, продължаваме. Някакви други крънчета, пълнозърнести, с зехтин, с осам, лен. Много здравословно. Тук съм взела 4 краставици. А тук си правим таратор с размразена краставица, между другото. Така, тук има още някакви крънчета. И има кафе Нова Бразилия. Такова пият момчетата, такова купувам. Аз пия разтворимо. И тук съм взела сирене от овче мляко. И видях, че на лакрима... Всъщност това е сиренето, което го видях. И реших да го пробваме, защото на Елби беше много хубаво. Сега ще проверим и лакрима какво е. И това си е типичното краве сирене с краве мляко. Така, тук вече няма нищо друго. Тук продължаваме с семки. Както ви казах, някакви ядки коктейлни. Още едно от същото. И още едни семки. Така, и тук идва мръвката. Реших да заложа на пилешки крилца, които смятам да бъдат гарнирани с боб по моята рецепта. Това са други крилца, които ще ги замразя. И тук има пилешки бучета, които смятам и тях да ги замразя. И разбира се, лимони. Защо лимони? Ами за лимонадка. Лимони за лимонадка. Така, имаме още една турба, която сега ще разопаковаме с вас. Тук е бобчето и не помня какво друго имаше. А, шванти. Купих така шванти на богато, защото лятото много вървят. Ето. Купих на Аро, обаче на Аро не ми се струват толкова издържливи. Затова купих и едни на Metro Professional. Ще видим кои ще са по-издържливи. А, един черен тоблерон. Още едни гризини, само че този път са класик. Моята любима подправка. Вегетка. И бобче, което е с зеленчуци. Защото, както разбрахте, ходих на маникюр и няма да рискувам да си порежа ногтите още първия ден.
Това разбира се в кръга на шегата. А, купих леблебия. Нали така се казва? Ако не е така, някой ще ме поправи, сигурна съм. И купих чували за смет. 60 литрови, 60 броя. И както тук има още един и още един буркана с боб. За да взема някой ден да сготвя, защото аз напоследък не готвя, ако не сте разбрали. Та това ми е пазара от метро. В общи линии базови неща, като изключим крилцата. А, купих си и един карфиол, защото много обичам да ям карфиол със сол. Та така. Абе, здравословно, откъде ти го погледнеш? Само протеини. Ей, и малко бокуци в лицето на вегетата и гризините. Но все от нещо трябва да се умре, както казвам. Така че, това е за сега. След малко ще направя крилцата. Смятам да включа и рецептата във видеото и това да е за днес. Понеже искате актуални видеа, ето, снимам, обработвам, качвам. Предишното видео го обработи Дидо, така че заслугата там си изцяло негова, аз не претендирам. И това е. Актуално видео от петък, 12 юли. Добро утро! Добро утро, Шишо! Какъв ти е плана за днес? Трябва да разчистим тук. Ама ти сега искаш това да е съвсем ново видео. Не, може да е към моето. Към твоето? Да. Добре, значи днеска ще разчистим тук. Смятам да направя айпейката. Е, сега тъмън измерих едни шпилки. Метални. И да разчистваме, после ще боядисваме. Така. Еми, това е. В смисъл не знам, защото всичко е така. Да, трябва да се оправят нещата. Ти говори. Сега, ай сме в градиента, за да откъснем някакви неща, докато още е по-хладно времето, въпреки че вече е 10 часа и трябва да се погрижим да ги охладим зеленчуците, за да може да ги хапнем на обяд или вечерта. А само да кажа, че рецептата за крилцата не съм ви показала, но ще ви покажа какво им сложих, защото върши работа идеално. Много ги хареса Дидо. Така, останаха няколко, след това ще ви покажем как са станали. Май бързо говоря. Добре, добре. Така по-бързо се обработва. Добре. Така че си взимам кошничката и отиваме в градината, за да откъснем първите доматки. Дата. Денят е 14 юли. Жорката каза, че на 15 ще откъснем първия домат, но не, спреварваме събитието един ден. Добре. Така, че... Честит рожден ден на Жорката, който имаше... вчера, да, на 13 юли имаше рожден ден. Да е жив и здрав. Ето, публично. И така, само всичко най-хубаво е да не спира да се развива, защото още е млад и трябва да има хъс и ентусиазъм да го прави това нещо. Добре, хайде да ходим в градината. Ети. Така. Дай рулетката. После ще е мерина. Тази тиквичка е 50 см. Не сме ли изтървали малко? Еми, малко да. Е да, ма никак даже... не сме всеки ден тука. Нали, като не живеем тука. Да, да, като не живеем тука, смятай, ако живеехме тука, какво ще ще да е. Добре, тиквичката. Така, тиквичката. Да видим някоя друга чушка, защото... Само да погледна, да покажа как сме... Как е по лято. В смисъл... Поливаме яко хора. Големи жеги са. Да, поливаме вечер и сутрин. Като сутрин е между 4 и 5 и половина. Даже по плочките има вода. Да. Виж ли някъде голяма чушка, шоко? И голяма... Не виждам, но виждам някакви чушки. А, ето тук има. Ще стават големи. Е, да, но сега ще откъснам две чушките, за да си хапнам със сиренци. За обяд ли? Ими да, защо не? Добре. Ето две чушките тиквичка. А, тази тиквичка също трябва да откъснем. Тази мисля, че е от митачето. От митко.
Поздрави и на Митко, значи. Да. Така, две тиквички. Може да си направим тиквичките по рецептата на Ивайло Евтинджоса или Ивайло Тодоров, която дидо много я харесва още преди да стане толкова известна. Нали така, Шиши? Да. Добре. Хайде към доматите вече. Аз преоткривам талантите още в зародиш. Да, както си ми открил мен. А, да. Така, да откъснем и две краставички. До вечера, евентуално, ако не ми мине котка път, ще насъди и другите, които всеки мен трябва да почнат да цъфтят. И... Часът на истината, в доматито сме. Тези са сорт тръгби, са още мънички. Но, ей там, горе, ще има и по-големи и такива огромни домати. Помниш ли всъщност багера като дойде, как се опитахме да правим един тъмна с един и такъв домат? Да. Да, добре. Който така и не стана. Да, който така и не стана. Тези малко мязат на черита. Така. Не мога повярвам, че берем от нашите домати, Шиши. Защо бе? Ими не мога. Струва ми се някакво много скоро след като са били засадени. Да, да, просто с лекота се случиха нещата с градината. Пу-пу. Пу-пу. От до година ще е още по-лесно. Мислиш ли? Е, да, няма да пълним лихи човек. Идвай. Ехе, я виж каква богата кошница ще си яме. Юху. Да, да. Еми, аз за пореден път ще кажа, че доматите от Нетко са топ. И той без да го казва, що се вижда човек. В смисъл, не знам, трябва някой да е сляп, за да не вижда за какви домати става въпрос. Да, да, то е хубаво да се казва, ама хубаво като се каже да се покаже, защото ето. Има и такива хора, които говорят едно, пък правят друго. Ние каквото сме казали, сме го и показали. И затова много от видеята ни много закъсняват, защото ние искаме всичко, което говорим, да го подплатяваме с факти. Нали така? Да. Ама тук ще има така една доста богата салата. Добре. Ще си имаме и гости, така че... Само искам да видя там горе. Чакай да покажа. Ето. Ела. Ух! Идвам. Ехе, чакай. Не, този още не е за късане. Ама да го покажем. Да. И тези там. Рекордьорите. Ох, ето тук са тръгнали. Да. Добре. Ими тези другата седмица вече са готови. И сега толкова. Първото бране, 14 юли 2024. Градината е засадена на 1 май. Тоест колко дена след това? Ами май, юни, 75 дена. Браво. Предвид факта, че целият май валя. Целият човек. 30 дена. Този ще дегустира ли доматите? Едва ли моето домат. По-добре не. Я да видя гергините. Гергините са едните. Мисъл, виж, колкото ръката ми е голяма. Там има и друга. Да, тук е ли лавичка? Явно просто са различни сортове, защото вижте, на някои места са цъфнали, на другите първо ще цъфтят. А само да кажа, това е бисколовия домат Happy Net. Чакай само да покажа. Така, тук във всяка леха имаме гергина. Или да. Далия, или как се казваш? Еми гергина, далия, според зависи. А какво става с кипарисът?
с тагетиса ти. Ето. Малко бавничко вървиме. А, има ли? Да. Просто не е толкова голям, колкото миналата година. Да, и трябва да насъдя хризантемките, които съм ги купила. Там имаме и патладжанче вързало. Къде бе? Ето го, лилавото. Ай, стига, верно бе. И тук също има. Е? Та слеха също има, видиш ли го? Да. Така, за безколовия домат. Това е безколовия домат Хепинет. След като го взех един месец и седя в кофичките, защото валя. И трябваше да го насъдя. Насъдих го, вече е вързал, цъфти. Нека да е така по-късен, за да имаме до по-късно доматки. Когато го купувах, в обявата пише, че от един корен се бере една кофа домат. Ще видим. Добре. То от кофа до кофа, нали? Да, кофичко от мляко да е. Да. И така, добре. Хай ходим долу, за да вършим работа. Само божура да видиме. Кой е божур? Това какво е? Това е лилиум. Пак лилиума да покажем. А това е далия. Това е далия. Не, това е лилиума. Погледни, там не оправя. Добре. Не, това е уникално. Лилиума ли? Ага. Да, аз много го харесвам. Добре. Ай, крушата. Крушата вече показахме, но да. Да. И тя е сериозно бременна. Айде, да ходим да ядем. Не да ядем, да работим. Да. Това имах предвид. Писанче, ладко. Ела да видим краставичките. Айде ти. Писанче. Котката днес не иска да ми помага в градинарстването, но както ви казах, насадих краставичките, които на някои места вече цъфтят, малко жълтеят, което ме навежда на мисълта, че им липсва желязо, но ще ги изчакам така още няколко дни, понеже са насадени буквално преди дни. Тази година реших да сложа на краставичките тор от водорасли, която е подходяща за биоорганично земеделие. Препаратът се нарича Алга 900 и тук може да видите, че има още от водораслите. Какво бе, Чико? Ти ли ми късаш мрежата на краставиците? А? Или ти идваш за рецептата за крилцата? Виж го какво е маймуна. Така, понеже споменах крилцата. Това е подправката на Маги. Отново нещо не е здравословно, но е за сочно пиле. По принцип го дават за печене в плик, става най-вероятно и за скара. Слага се това в плика, обърква се, слагаме една чашка вода, малка чашка, с малко олио. И цялото това нещо за един час във фурната стават... Ох, като сетих, пак огладнях. Така, тъй краставичките са насадени. Ето там ще покажем как цъфтят. Къде е това? Това се прави за втора реколта, защото първата ни реколта може да видите колко е напред в сравнение с новите. Не е много-много напред, но просто, както знаете, имахме проблеми и с поливането, и с времето. Първо дъждове, след това адска жега и краставиците не обичат чак такива екстремни температури, затова и се забави развитието им. От 10 коренчета са останали 4 корена, които са от тези, които взех от Нетко. Всичко останало е насадено сега. Тази година пробвам сорт Хирошима и сорт Бруно, които са едните са дълги краставици, другите са корнишонки. В началото на редовете съм сложила надписите. Не знам дали ги показа. Не съм ги видял.
Ами ето тук, това е Хирошимата. Те са такива тип дълга краставица. А бруното мисля, че са ето тези тук. Да, малко ми е такъв акален надписа, но то и то. Това е положението. Аз не мога да се нарадвам на доматите, обаче този тук получава слънчев пригор. Да го завим с нещо. И освен и тук така да опънем една мрежа, няма какво друго да направим. Е, чак, мрежа не има, са грилче, може да сложим грилче. Може, да. Продължаваме да се фукаме във всяко видео с нашите... Докато има градина, ще домати, защото много, много, ама много труд хвърлихме. Както с доматите, така и с цветята, така и с пчелите. И общо взето с всичко, адски много труд. Да. Но пък сега като виждаме какви са плодовете на този труд и си казваш, добре, че го направих тогава, защото ако бяхме закъснели с градината и бяхме насадили по-късно, доматите сега щяха да са едкия. Съгласен съм, направили сме каквото трябва, да. Всичко по силите си на максимум. Абсолютно. До година се надявам да ни бъде много, много по-лесно и да няма такъв зор. Пък ще видим. Чукай на дърво. Чукам, ето. Чук, чук, чук. Да. Добре, ще слагаме ли? А искам да попитам зрителите как се чува, защото сме с нов микрофон. Нали, бихме искали обратна връзка. Как е аудиото? Защото това е важно за нас. Инвестираме в техника, така че да подобряваме качеството. Аудиото, говорим само за това последното клипче, тъй да, като това. В началото е заснето с телефон. Да. Има ли разлика, правите ли разлика и така нататък. Да. Знаете, че моите видеа са изцяло с телефон. Калина го раздава малко по-професионал. И да, добре, че е диденцето да обработи видеата. Да. Окей. Okay. Добре, ще само да вържем маркуча на съседа, за да може да поливаме градинката. Да. Защото той ще се върне и все пак искаме да оставим... Дай да покажем. Какво да покажем? И пак ще покажем на какво за съседа. Добре. Как поливаме на съседа градинката. Чакай да върнем малко. Тук може да се откъснем някои чучета на връщане. Може, да. Тази вечер, между другото, за първи път е някаква такава по-нормална температура навън и все още не са ни нападнали комарите. Уникално, да. Уникално е времето в момента. И то скоро трябва да вземем да го забучим, защото ще щупи домата. Да гледай кула как е, се е наклонил. Да. Ама те стиквички преди малко не бяха ли по-малки? Айде не прекалявай. Преди 2 часа бяхме тука. Аз се видях тази. Тази ли? Да. Такава си беше. Такава си добре, беше. Добре, хубаво, утре ще ги откъсна. Не растат с секунди, горе-долу с дни. Ох, чушчица. Добре. А то скорен пипер го покажи, моля ти се. Колко чушки има на него? Ми 4 продължават да цъфти. 4 чушки и отгоре цъфче. Между другото гледах едни клипчета, където хора култучат пипера, може да споделите дали вие култучите вашия пипер и дали резултатите са по-добри. За равнения двор. Ето така. Посетя този писия тук, където беше. И като седя за всичките трънки, които бяха тук. Добре. Аз вече багера мина. Да. Така че този маркуч, който седи ето до там, ето така, и отива към съседа, към градината на съседа, ето там. Смятам след стълба леко да го вкопая, за да не се вижда, и ето от тук, където са нашите мачоци, ето го крана, в който го връзваме. Та, ще поливаме градината и на съседа. Ето ги тия хрантутници и тяхната майка. Мама котка. Да, мама котка си ти. Ще слагаш ли край на това видео? Еми да, смятам това да бъде видеото. Така с Бирщайн отново от няколко дни, но просто са големи жеги, правим 1000 неща на куп и докато се стиковаме да ги публикуваме и времето не стига, затова гледаме да качваме видеа, които са с поне последни актуални кадри.
Ние пак ще направим такива крилца скоро, така че може тогава да видите и как изглеждат. Паяк. Значи чакам парите. От членството ли? От членството, да. Добре. Хубаво. Това беше, приятели. Ако ви харесва това, което правим, знаете, може да го харесате. Ако ви харесва, палчето надолу и да коментирате. Чакам отговор за това дали култучите пипера или не. Благодаря ви и до следващото видео. Чао!